Какво правят те? Какво става, бе, хора, бе? Не така. Така е правилно, покорен. Я някой да покаже как се прави. Давай ги първи. Аз па... Цял ден вика по корем ще лежим, хайде. Добре. Ама по корем? Пак сте на дъни. Как да... По корем много ясно. Мите, ти по жилет. Да? Чакай сега, така ще го държа в брат. Айде давай, че не мога да се наканя. То не бе газария пред тази камера, не бе простатия. Оле! Ох! Айде, Сафия, давай, Василия! Изпреваря, гледай! Давай! А можеш и на зигзаг? Давай сега на другата страна. Давай, по крилата, по крилата. Давай, Ник! Oh fuck! Какво бе? Останаха ми кокалите, ми останаха. Последния момент. Който е тежък си го може, мен кокалите ми останаха. Паси... Да се ходиш с удариш. Кокалите много гадно, да, кокалите. Италианския ще снимаш? Аз снимам през цялото време. Леко! Който си е тежък си го може. Оле, трябваше по-гъс тук направо. Колко ще ми отидоха? Краси, Леко! Айде, Тулен! Това са специални движения. Кокалите им е направо. Скей, червената. Всеки се натърти, чак се обърнах по гръб на крак, като седи какво ни се случва. Това си гадната. Аре, Влади! Дай! Ние за слаби хора. Не, да. Трябва си да има тук мазнинкане. Абе, който си го може, си го може сега. Аз ще да пробвам Ма виж какво спектакъл стана. Кокалите! О, и аз така, и аз така. Всички тук кокали. Кой го измисли това? Славичък! Не, жените определено. Абе, който си го може, пристига директно. Тук надялко ние с брат ми, като собствени води си плаваме. А, сега подупе по-добре. Но ще! Да! Айде, давай! Жените пожарник трябва. Айде, пингвини! Айде! Дай! Браво! Жените по дупе! Тотално разбито Това това е точно думата, след като стигнеш до долу. Кокалите казват еба и ти казват пак. Много се забавихме, знаеш ли каква опашка стана, всички почнаха мрънкат. Супер шима. За кое? Заради нас ли? Така нагоре някакви хора. И аз мислях по дупе да се пусна, ама викам, че се влача 5 часа.